Има ли мотори в този кадър, бе? Само мотористи са останали. Добър ден, уважаеми зрители! Айде да ви водиме на разходка до Калофер. Да си повозим просто така малко, на късичко. Да? Пробно за откриването. Пробно за откриването. Ми то какво да е пробно? То ни е близо. Намислили сме един маршрут за откриването, не сега. Да направим Труд, Калофер, Казанлък, Стара Загора, оттам Черпан, Поповица и по стария път Пловдив. Така че това ще е някога, като се оправи времето април месец на откриването на мотосезона. А сега ще отидем до Калофер набързо, ще направим една хубава разходка. Времето е приятно, така че айде да се повозиме и да видим какво става надолу по Калофреско. Времето хубаво днес. Чудесно е времето. Разкарайте си малко, отивайте на центъра, пийте по едно кафе. Хубаво времето. Днеска сложихме тук аксиомито на жената малко да поснима и тя. И за момента ще останем на фабричните настройки, предишните, докато си намериме златната среда между ND, филтри, шътър, спидове и глупости, дето ви говорих в предното видео. Няма да ви занимаваме сега с него. Краси, китайския свърши. Китайския свърши, няма да говорим на китайски повече. Днеска ще послушаме музика, както знаете в повечето клипове. Ще се повозим, ще поснимаме и с ксиомито. И отиваме до Калофер да видим какво става в Калофер. Айде! Колко са, брати? 5 литра и 600. 14 лева. Аз 37,70 като лева. Да. Ма не видях литрите. Дай да видим въздух. 12 литра си събрал. Така ли? Там някъде. Значи резервата ми е около 5 литра. Това хубава капачка, лъскава. Е, малко е кофти тук, само. Не, то. Мека е. Абе, на 2 и 3. Да не е чак толкова твърда. По спецификация. Некои, че мъж гони ви алто малко. Видя го, да. Ходи, аз ще видя и на двата мотора. А, е, тук е добре. Трябва да си купим джобни манометри, майка му стара. Ой, къде е? А. Да, е 4-5. Баш на апарата. Спотих се от плечане, но удобно с тия бутуши. Е, да потегнем ли? Добре, внимавай в градското, че нали ги знаеш какви са. Нещо под духа ветрец. Вече снима, поснах я, да. Нема страшно. О, не се вижда. Еми, не се вижда. Еми... Сега снима, след като искаш да спре да снима, отгоре и после отпред със задържане. Добре. Предното копче, за да не те бърка, го напипай и го задържи повечко време. Все тая не му обръщай внимание, сега искам да внимаваш на пътя. Айде. Айде. Thank you.
for the next. Couple models blowing hits. They don't even wanna pick. Wanna lick up on a dick. I done made a couple hits. Going hammer with a pick. God handed me the gift. Nothing slamming for a brick. Rollie ain't got a tick. I attract a lot of ticks. Getting caught up in the mix. Hollywood, same chick. Didn't know that I'd be doing this. Went to school for paying pics. Now I paint the bigger pic. See, I'm really with the shit. Yeah, I'm proud of all the ball seeds. Now all of the pretty girls, they know me. I'm on a jump patrol, you can ignore me. Just look at my seats and see it cozy. Yeah, I'm proud of the ball seeds. Now all of the pretty girls, they know me. I'm on a jump patrol, you can ignore me. Just look at my seats and see it cozy. Tiffany's gone fifth. I'm performing with the bliss. All the glitz up on the wrist. Waterfall, not the drip. Montage with a bitch. Massage with a bitch. Hit the ground with a pick. Whole computer catch a glitch. They say I remind them of Rich. Richard parted with the chips. Looking like I caught a lick. You a hater, just admit. You niggas be on one like Rick. I put you on to this shit. I was born in this shit. I'm the dawn in this shit. We all brought up for the flossies. Now all of the pretty girls, they know me. I'm on a jump patrol, you can ignore me. Just look at my seats and see it cozy. We all brought up for the flossies. Now all of the pretty girls, they know me. I'm on a jump patrol, you can ignore me. Just look at my seats and see it cozy. Добре, чуй ме. Пускам те напред. В селата внимателно може да има камери. И с пътя внимателно. Не бързаме. Мен не ме мисли. Ела по-насам, бе. Това не е Сузуки, не го пали на съединител. Йо. Дай му малко повече газ, че е така. Малко. Айде. Казвам, тръгваш сега напред. Ти си гледай напред движението, мен отзад не ме мисли. Когато искаш изпреварвай, когато искаш не изпреварвай, не бързаме, тръгваме на разходка. Добре. Преди баня, аз ще ти изпревара и ще караме натам. Добре. Това работи май още. Ей, не знам, не. Да, работи. Не го гаса ли? Да, е много ясно, чакай. Да. Ти направи бати кадър. Нали каза да гледам пътя? Ти. Като искаш да го включа, пак ще ме спреш, защото ми е тегло. Не мога да... Знам. Добре. Излез там, къде ти е по-нисичко. Ако искаш да излезна, аз и ти по мене, или? Аз ти излезна. Добре, давай, я чакам. Мен не ме мисли. Не ме гледай, карай си. You make shitty music and you just sit.
step in my visual. I flip this like a business though. I get thrown like a gift and go. You want racks like thrift shop to get fat like Big Pop. Maybe Max is some flip flops. Please dog shit, there ain't enough time on my TikTok for me to give a fuck about your wristwatch. Devil like walking this way. He throw me checks all day. You hope my shows go great. I hope my soul don't fade. When the ships don't sail and the wind don't stop. We're a kid turn but against all odds. In a brand new whip pulling out the lights. And myself in the blow finna bust like Glocks. Yeah. Straight up. Дай малко да поспреме е така. Ма мини малко пред мене, да не сме тук един друг така. Е така. Дай, напред на почивка. Виж колко е готино. Малко ветрец духа. Там нещо гори. То ние е там долу на бензиностанцията. Надясно, да. Трябва да живеем надясно. Слезнете, слезем от мотора, това е целта. Какво става? Нещо лошо ли ти? Не, нищо ми няма. Не, ти крака не може да си дигнеш от седалката. Ясно ми е. Ето още един моторист. Да направим 2-3 снимки. Здрасти. Над мокро! Да! Да ми докараш това дъжда тук! Здрасти! Здравей! Не, няма да докарвам дъжд! Миро съм, приятно ми! Иван съм аз! Здрасти, Иванка! Тръгнахме малко на разходка до Калофер. Аз чаках да хода на Пловдив, ама се разминахме с един приятел и го чаках да ми отговори. И? Се разминахте? Ми във Васил Левски. Аз съм иначе от Карлов. Да. Аз на теб ли ти махнах там? Да. Ти беше спрял. Викам бе, какво стана това момче, нещо да не е закъсало? Чаках да ми отговори. Ясно. На Калофер бива. Е, така спряхме малко да разчупиме, да направим една две снимки. И да се пуснем додолу да видим. Какво става и ще се връщаме, че... Аз подевай като да тръгам, да беше замъгливо, викам да не вземе да завали. Еми, колко процента имаше вероятност? Ама все пак се срещнахме, така че внимавай. Да. Аз съм наблизо, не се притеснявай. А, така ли? Приятна разходка. Приятна разходка и на тебе, радвам се, че се видяхме. Без да мари. Поздрави на Ванката. Мерси, че спря. Жив и здрав. Ма ще изкарам телефона да направя 2-3 снимки, много ме кефи тук. Ма и насам е хубаво. Кво? Готино е, кво? Чакай. Тък му може да видя колко батерия в камерата, може да я смена. Е, на там така. И гърнетата. Ей, гърнетата, е. Ти огладня ли? И аз огладня. Да видя, че нещо не си на център. Давай! Fucking money, yeah, yeah, drives and fucking money. I can't
case I wanna hell nah. О, да, трябва да се хапне. Ай, джобове има. Е, тук може да се навиш. А, да, перфектно. Супер. Кофи. Хапки? Кофи. А, партофи, картофи. Има динери, бургери. Мале, мале. Ами... Знаеш какво, ще ходи остава нещата на някоя маса и ще дойда. Добре. Си изберем. Едни от основателите на хижа Рай, а сега да е кръстникът на райското престол. Сериозно? Да, мамо. Голям натиск карам и два диша, ако знаете какво карам. И понеже втора по имотно състояние, освен това, нали, силни, будни, с да пратят баща ми в сърцето на земеделията, Копенхаген да специализира за етерично на съзе. И това е диша деля. Нати е жестоко. Просто... Много ще се радвам тази може да дойде да видите и механат, а механат е в... А, ви чукнете сега в интернет, Драголовата къща ще видите, то е уникално, то ни... с три купола и покрива, полите на боровата бора, до самия боровата бора съм. Драголовата къща, да, нали? Да. Намерих я да... Тел механат. Да. Ами ние, нали, с Тина и Кристиан се чудихме. Много ще се радвам. Може да им предложим тук. Да. Сама съм, много ще се радвам. Идвайте, групи. Благодарим ви много за поканата, да. Аз съм рокер. И вие ли сте? Аз съм на представа какво на 76 години там храма и да кажа. Май не ви ги давам въобще. Значи, просто... То си в кръвта. Да, да. Специално такова са. Ага. Бре, не мога да отворя, не мога да затворя. Виж какво става. Значи все едно, че... Да. От напрежение, притеснение, виж какво става. Там ще закопчиш, да е. Чао, лека работа. Всичко добро. Намръщи се временцето. Право си се нацупи от всекъде и по-добре да тръгваме разходката, ще е другия път. Нали? Да. Можеше и до музея да влезем. Не се сме с ограничено време. И буквално и време, и време. Днеска трябва да ходим на гости. Да. Няма да приказваме, на разходка сме. Има и такива моменти, в които няма какво да си кажем толкова. По-добре да разглеждаме само. Какво да ви обяснявам? Не, такива много занимавай. Да, занимавам. Но да знаеш, че ще ви занимавам. Бързо. Гле облаците. Той Ванката дед ни срещна. Ей, къде не докараш дъжда. Не ми. Дано не. Хубава в Калофер. Тая женица, ако наистина има такава къща, може да отидем някой път. Да, ти гледам на кафърлица, да. Добре, готова ли си? Да. Закопчай бутушките, че след малко водичката може да ти влезне в краката. Айде, потегнем. Тежък ли ти е, какво? Абе... Стига, не ме да си обикна. Спокойно. Айде да потегляме. Ladies and gents, преди да е станало мат мокро положението, както винаги. Готина разходка си направихме. Другия път повече. Mm-hmm.
добре си ги хапнахме. Какво? Чакай! Включил ли си го? Не. Добре, включи го. Защото исках да пипам, че не знам дали е включено. Добре. Няма батерия ли? Не, има. Чакай, какво? Добре. Еми, нали лаво е? Така, по някое време може да се наложи ти да го изключиш, защото ако не го изключиш, може да загуби пък записа. О, добре. Е, такава е стара технология. Чакай да седни малко да видим. Снимаме! Айде, чакай да тръгнаш! Айде, тръгни ти! Listen to me now. Listen to me now. Listen, need it be. Leave me in the trail. It's going down. Leave me in the mall. Listen to me now. Нещо и не стават задните гуми. Аз съм и за бензин. Освен да ходим да капнем пак. Някой мъчи някакъв мотор, ма къде го мъчи, какво прави? Ние ще приключваме ли видеото? Малко. Вземи тази раничка му. Hello. Is it me you looking for? Много трафик имаше днеска, както и очаквахме там да е така. Покарахме, повозихме се. Следващия път не знам на къде ще помислим, че надолу явно има много трафик. Там според мен трябва да се кара през седмицата. А особено този маршрут, дето сме го намислили, Калофер, Казанлък, Стара Загора,
сигурно трябва да се кара през седмицата, а не почивните дни, защото е... Не знам, не мога да преценя, ама надолу беше супер много трафик. Някакви шофьори супер бавни, с по 40 км в час караха, с по 50. Някакви момиченца, начинаещи шофьори. Начинаещите мотористки около тях. По 2-3 км колони, аз просто вече изглуших кочената. Трябва ни интерком. Защото аз като съм половин километър напред и като виждам в огледалото примерно трафика, който не си изпреварил, а отпред виждам още километър и половина, че не, няма нищо, а ти като стоиш зад камиона, трябва да ти кажа, давай изпреварвай, няма нищо. По този въпрос имаме Patreon, може да ни помогнете за интерком. Дори и китайски. Да, погледнете описанието на видеото, ако сте стигнали до края на видеото още. Надявам се да сте стигнали. Погледнете описанието долу в социалните мрежи, TikTok, Facebook, Instagram, Patreon и така. Ще видим следващия път. До нови срещи. Чао!